Здравейте! На второто занятие на курса по Java. Днес ще учим вероятно най-важното нещо, което ще правите като програмисти, как да работите с данни и как да четете вход от потребителя. Така че също още някои други неща ще научим, как се печатат числа на конзолата, как се събира и изважда аритметични операции. Няма нищо страшно математическо така. И след това ще направим няколко задачки от различни видове. Така, какво е това тип данни? Ами, типът данни е някакъв вид данни. Дали ще бъде текст, дали ще бъде число, дроп, дата, картинка, каквото ще да е. Ние можем да го запишем в нашата програма като променлива и да го ползваме. Променливите съхраняват тези данни, които са от даден тип, имат си име и можем да запишем вътре някаква стойност. Няколко вида типове данни имате, цяло число, които са числата, които познаваме ние. Имаме реални числа, които имат след тях запетайка и дроби и така нататък. Можем да записваме букви от азбуката, можем да записваме текст, дата, картинка, така нататък. В променливата може да се запише, стига да има такъв тип данни, може да се запише каквото си искате, даже по-нататък, ако изберете да продължите в софтуни, ще имате курс по обектно ориентирано програмиране, където ще си правите собствени типове данни, които държат различни неща, каквито вие пожелаете. Та така, променливата има три части. Всяка променлива се състои от три части. Първата част е типът, който току-що ви обясних. Втората част е името. Тази променлива винаги има име, с което ще я достъпваме от нашата програма. И третата част от променливата е нейната стойност, която в зависимост от типа данни може да я има, може да я няма и да я добавим в последствие, но при простите типове, като цели числа и дроби, винаги трябва да има стойност, когато си създаваме променлива. Та, създаването на променлива се нарича деклариране. Декларираме си един integer, int типът е цяло число, с име count и със стойност 5. Това е някакъв брояч, щом се казва count. Та, нека ви демонстрирам, си направим една променлива. Миналия път ви казах, че можете да си правите нов проект по шаблон, но понеже тук има повече задачки и ще бъде малко гадно да правим нов проект всеки път с по една задачка вътре, ще ви науча как да си направите един проект, в който има много задачи, можете да си пускате която си искате от тях. Да се направя нов проект от Project, File New Project, и след като зареди и избираме както обикновено. Избираме си Java, обаче тук вместо да му казваме направи го това по шаблон, нали, командно приложение, ще кажем не искам шаблон, ще си го направим ние. След това пишем име на проекта. Примерно Simple Calculations, което е името на занятието днес. Тискаме Finish, понеже съм отворил друг проект, ще ме пита дали да го отворя в този прозорец или да отворя друг. Аз ще му кажа отвори го в този прозорец. Така. И след малко ще ми се отвори новия проект. Така. Това е новия ми проект, който вътре в момента няма нищо. Папката Source е празна, вътре няма нищо, така че начинът по който си създаваме нов проект в IntelliJ, натискаме папката Source, Source означава Source Code от миналата лекция, кода на програмата, отиваме на New и тук имаме няколко избора, може да си направим много видове апликации или класове и така нататък. Нас ни интересува Package. Package означава пакет и всяка Java програма
си има пакет. Разбирайте го като папка. И вътре в папката ще имаме класове, което ще ви покажа сега. Ще си направим една папка, която ще я кръстим, примерно, Variables Demo. Защото ще ви покажа как се правят променливи. И като цъкнем ОК, в папката Source вече имаме една папка, която се казва Variables Demo. В нея няма нищо, защото току-що я създадохме и е празна. Така че ще си направим един нов Java клас вътре. Като натиснем с десен бутон на новата папка и идем на New Java клас. В Java всичките програми се съдържат в класове. В течението на този курс вие ще ползвате най-много един клас в програма, така че ще си го кръстя това Variables Demo. Може да го кръстите с различно име и ще махна зума. Тук вече имам един нов клас, който ми е направен вътре и се казва Variables Demo. Както виждате, той се намира в папката Variables Demo, която се намира в папката Source. И имаме си тук едно класче, отгоре пише Created by House и това може да го изтрием. Зависимост от който ви е името на компютъра, ще кажа, че е създадено от този човек. И проблема на това създаване е, че като си създадем нов клас, той винаги е празен. За да може нашата програма да се изпълни, трябва да има main метод, което се нарича входна точка. Там, откъдето ще тръгне да се изпълнява програмата, там, откъдето се чете всичкият код от начало. Така че, вътре трябва да си напишем главния метод, който се казва public static void main и имаме един аргумент вътре, който е args. Така, отваряме едни къдрави скоби след това и вече можем да си пишем тук кода. Проблема с това е, че това нещо има доста думички вътре и може да се сбърка много лесно. Затова, вместо да го пишете на ръка, IntelliJ са се досетили и са казали, ами може да напишете направо PSVM, което зад него стои Public Static Void Main. И като напишеме PSVM и натиснем Tab, веднага ни се създава main метода, без да трябва да го пишем ние сами. И тук вече ние може да си пишем самия код. Затварям тази скоба с правенето на нов проект и сега ще ви покажа как ще си направя няколко променливи и как вие ще си декларирате. Не направим, а ще си декларираме няколко променливи. Зависимост от какъв тип данни ни трябва, зависимост от какви данни искаме да съхраняваме в тая променлива, ще си изберем подходящ тип. В предишния слайд има няколко типове. Цялото число се нарича int. Идва от integer, което е цяло число. Данните, които са дробни числа, например 3,14, 0,5, 2 трети и така нататък, се наричат double. Идва от double precision. Така. Можем да имаме тип char, който съдържа само една единствена буква. Тип string, който съдържа текст, например, здрасти. Може да имаме ден от седмицата и други такива типове. Така че ще си направя няколко променливи. Дай да си направим един човек. Ще си направим променлива, която се казва name и вътре ще има име. Това име е текст. Така че, понеже е текст, типа, който ми трябва на мене е string. Браво! Както ви показах преди малко, трите части, написахме си типът, сега ще напишем като име на тази променлива name. И ще кажем, че е равна на Влади. Примерно. Така. Това е моята променлива. Мога да я достъпвам, като и напиша името просто, name. И мога да я ползвам в разни други функции, например
да печатам текст, което ще ви покажа по-нататък. Но нека да си направя още няколко променливи. Ще си направя променлива. Той човек може да има възраст. Възрастта е цяло число, така че ще я държим в променлива от тип int. Не ionta, int. Integer. Ще го кръстим години. Ще го кръстим age. И ще кажем, че това Влади е на 20. И добре, да речем, че Влади има някакви оценки. Ще си направя, понеже оценките не са цяло число, може да бъдат, но може да бъде 4,50, 2,50 и така нататък. Типът, който ще ползвам за тази променлива, ще бъде double. И той ще се казва grade, примерно. Вътре ще има една оценка и тя ще бъде равна на 4,50. И както помните, след всеки ред точка и запетая, за да го за да свършим самата команда, която подаваме. Да ви покажа някакъв друг тип. Типа започва да се променя. Да се движи. Това е защото мърдам кабела, сигурно. Просто да не трябва да натискам. Така, нека да си направим примерно тип дата, рождена дата. Понеже датата в Java е малко объркано написана и още няколко работи така са объркано написани в Java, първо трябва да си направим date time formatter, който ще се казва formatter, и трябва да вкараме библиотеката, защото то не знае какъв е този date time formatter и ни подсказва да натиснем Alt и Enter. Натиснем Alt и Enter. Би трябвало да import клас. То пък избяга. Не искам да функционира. Така. И отгоре с импортна Java Time Format, Daytime Formatter. Това няма да ви се наложи да го правите в този курс, да си правите дата. И предполагам, че на изпита няма да го имам. Просто ви го показвам, защото е интересно. Един такъв по-интересен тип данни. И този форматър ще бъде равен на dateTimeFormatter.ofPattern и тук ще си направя, просто ще кажа на датата да следва този формат. И за формата ще кажа ден.месец.година. Самия формат мога да си го правя какъвто си искам, стига да отговаря на спецификацията, която като си потърсите в Google ще видите. И след този daytime формата ще си направя истинската дата, която е local date, birthday, примерно, или birth date. И сега пак ме кара да вкарвам local date, който alt-enter, import class. И сега вече имаме в нашия проект java.time.localdate, понеже, както ви казах, датата не се съдържа по принцип в стандартните команди и просто трябва да я викнем от някоя друга библиотека. За щастие IntelliJ много добре се справя за това и не трябва да ги търсите ръчно и да ги добавяте или да ги пишете на ръка. Просто когато ви потрябва нещо и го няма, IntelliJ ще се сети. Нали? Това е local date и това ще бъде равно на localDate.parse и ще му кажем, вземи ми тая дата, пример 25.05.95, и като втори параметър ще му дадем отгоре самия формат, който го дефинирахме над него. Отново повтарям, това вие не трябва да го правите, защото за вас няма смисъл, но понеже показвам го, понеже е интересно. И сега като идем, ще си направя текста по-малко. Така, виждали са? Да. Сигурни са? Аз едва го не виждам. Така. И сега като идем на birthDate и го викнем по име и натиснем точка, вътре има много видове методи и можем да вземем от тая дата, примерно, годината. Можем да вземем месеца, може да вземем хронология някаква, деня на месеца и така нататък. Та,
Ако принтираме функцията за принтиране system.out.println, принтира с нов ред. И му казваме, принтирай ми тая рождена дата. Сега ако пусна програмата, особеността с празните проекти, които нямат вътре програми, е, че за да ги подкараме, не става с Shift и F10, защото не знае какво да пусне, а става с Ctrl Shift и F10, което пуска програмата, която в момента сме отворили ние. И отдолу ще се компилира. И след като се компилира след малко, ще би трябвало да ми изпише отдолу самия формат. Ако не съм, да, не съм го объркал. Отдолу имаме, ето примерно, датата. Ние я написахме като текст, а той я представи като, също като текст, но отдолу има дата. Така че, примерно, ако искам да си принтирам get month, да видим месеца от датата, и пусна това нещо наново, отдолу ще излезе май. И това е един от по-сложните такива типове за ползване, така че в лекцията ще се придържаме към простите типове. Те се наричат примитивни, тези, които са с тъмно-синьо тук. Така, нека да продължим с така. Разбрахте, че променливата има тип, име и стойност. Това ви го показах. Показах ви как да си направите променлива. След това ще ви науча как се чете вход от конзолата. Вход означава всичко, което потребителя напише. Това може да бъде текст. Ако е приложение с графичен интерфейс, може да бъде някаква кутийка, където пише вътре нещо, може да бъде бутонче, което се натиска. Всичко това се категоризира като вход от потребителя. И понеже на миналата лекция ви обясних, че Java я има абсолютно, като инсталирате Java, казва, че 3 милиарда устройства има Java на тях. Това са коли, микровълнови телефони, с Android, ако имате. 90% от кода тук е на Java, където са направени тези операционни системи. Понеже в момента сме на компютър и ще пишем Java за компютър, трябва да му кажем откъде да вземе входа на потребителя. И това ще стане с класа Scanner. Класа Scanner трябва да си го дефинираме, за да можем да четем вход от конзолата. И обикновено ще го именуваме Console в нашия курс. Защото после като почнете да учите други езици, например C-Sharp, вътре четенето от конзолата е доста сходно. Но там не трябва да си правите конзола, защото C-Sharp е направен за компютри, които върви Windows на тях. Та, правим си четеца на вход, скенера, и след това можем да четем с него това, което потребителя му напише вътре. Така че, сега ще ви го демонстрирам. Тия работи ще ги изтрия. И правя си нов скенер, който също не е част от стандартната библиотека, и казва: абе, искаш ли да вкараш този скенер? Натискам Alt Enter и в Java има 3 скенера на различни хора, на различни така. Ние ще ползваме този, който е от java.util. Той мисля, че винаги е първия, когато ви пита какъв скенер да вкарате. Така че Alt Enter, скенер, натискаме Enter и отгоре вече го имаме тук. Те са сиви, защото вече не ги ползваме, но може да си ги изтрием. Та, скенера, типа е скенер, ще се казва Console и ще бъде равен на New, това може да го свия така, New Scanner с главна, и ще му кажем да чете от System.in. System.in е главният такъв поток от вход. Това не е толкова важно какво е. Но нов скенер от System.in. Това е конзолата. И сега, за да си прочетем някакви данни, просто казваме, обикновено ще му казваме да прочете следващия ред от входа на потребителя. Така че
Искаме, например, да изведем на този потребител да му вземем името. И преди това ще си принтирам без нов ред. Enter your name. За да знаем потребителя какво да прави. Да се не чуди на този празен екран какво трябва да напише. И за да вземем името, в какво смятате, че трябва да сложа това име? В какъв тип променлива? Като ще бъде текст. Да, в стринг. Пишем string, ще се казва, как ще се казва, name. И ще бъде равно на console.nextLine. Следващия ред. Това е ясно ли ви? Да. Взима следващия ред и вече имаме името на потребителя. Да речем, че искаме да го поздравим. Например, вместо да пишете system.out. Така нататък, всеки път може направо да ползвате прекия път sout и tab. Вътре ще сложим hello, искаме да го поздравим човека. И казваме hello, запетайка, и след това искаме да му прибавим името на потребителя. Така че просто го долепяме с плюсче. Hello плюс name. И тук може да сложим един удивителен за красота. И пускаме си програмата с Ctrl-Shift-F10 и отдолу ще ни се покаже. Ето, имаме Enter your name. И като напишем, например, Влади. Защо пиша винаги така Влади? И натиснем Enter, отдолу ще ни поздрави. И hello и на теб. Така. Достатъчно за как се чете текст. Разбрахте ли? Console.nextLine чете следващия ред от входа на потребителя. Даже ето го същия пример с поздравяването на потребителя. Можете, ако искате, направо си го копирате от самата лекция и да го пробвате в някой ваш проект. След това, една особеност, която искам да подчертая за console.nextLine. Този израз ще прочете нещо от конзолата, но винаги ще ви върне string. Защото потребителя винаги няма момент, в който потребителя няма да напише някакъв текст. Ако напише някакви цифри, те също се считат за текст. И ако искаме, примерно, да речем Enter your age, да вземем на потребителя годините, примерно плюс 18, там някакъв сайт иска да ви пусне. И по пътя на логиката за нова променлива, това няма да бъде string, ще бъде int age. И отдолу какво става сега? Казва, подчерта ми го в червено. Що мислите, че ми го подчерта? Не, защото console.nextLine винаги връща string. Така че, нещо, което забравих да подчертая в променливите, това, което е отляво дефинирано като тип данни, в този случай int, отдясно самата стойност винаги трябва да бъде от абсолютно същия тип. Така че не можем да сложим string в int, защото това не е число за int-а. И даже ако сложим мишка на червенкото, ни казва, тия типове не са съвместими. Нали? Require иска int, а пък ти си му дал string. Така че, как ще направим така, че да прочетем някое число от конзолата? Отговор е пасване. Малко по-тъвък е синтаксиса, но след като го напишете няколко пъти, ще му свикнете. Специално за цели числа ще ползвате integer.parseInt и обикновено ще четете входа от конзолата, следващия ред. Така че console.nextLine, ясно. integer.parseInt прочита това, което което си му подал, в този случай string, който връща console.nextLine, и го превръща, опитва се да го превърне в число. И ако успее, вече тук ще си имаме число.
Така, нека да ви демонстрирам. Тук вместо console.nextline ще напишем integer. Integer е разглавна. Точка parseInt. Демек, вземи този стринг и си го представи като число. Точка parseInt и като напишем parseInt, слагаме в скобите console.nextline. Защото искаме да прочетеме следващия ред и да го представим като число. Като целочислено... Не. Като цяло число, да. Целочислена стойност. И за да си тестваме, ще направим sout и ще напишем... Просто ще напишем числото. Или your number is плюс числото. Ако записвате нещо в string, ето string name е равно, винаги е между кавички. Винаги се слага между кавички, защото иначе просто ще хвърли грешка. Ето, ако се опитам да напиша тук Влади, той си мисли, че това е някаква променлива или някакъв клас. Той, понеже това нещо не съществува, трябва да му кажем изрично, че вземи го това като текст. Така че, затова слагам кавичките пред около текста, за да му кажа изрично, че това е текст, а не е някаква променлива, която искам да принтираш. И с плюсчето си добавям age-а. Ще го пусна това и ще ми каже enter your age. И аз сега ще му напиша 20. Enter. Your number is... Боже, трябваше да кажа your age is... Така. Само да ни записвам. Да. Ето. Нашата възраст 20. И казва your age is 20. Това вече е int и няма никакъв проблем да си извършваме някакви операции върху него. Това е число. Представено е като число вече и може да се ползва като число, щом сме използвали integer.parseInt. Та... Разбрахме как се... Тая операция се нарича парсване, между другото. Страхотен български, нали, на чист български език се нарича парсване. Това са термините на Наков. И... Ясно. Така се чете целочислено число. Сега, питате ли се това, понеже е string, не е задължително да му подадем число, защото ако напишем, примерно, 20, отдолу това ще си е истинско число. Ами, ако някой от потребителите е тарикат и се опитва да ти счупи програмата и каже, ами, аз искам моите години да са равни на Гошо и цъкнем Enter. Ами, програмата гръмва. Казва, че това е Number Format Exception. Аз от това, което си ми дал, вътре не намерих число. Така че, даже и да му кажем нещо, което... В смисъл, да му подадем нещо, което вътре вече има число, пак ще има такъв проблем, ако има нещо друго. Например, 20х. И ако натиснем Enter, същата работа. Човек, това не е число. Нали, няма как да го прочита като число, защото вътре има някакви работи, които не са числа. Та, целите числа се четат по този начин. А реалните числа как се четат? Ами, същото като integer.parseInt, само че double.parseDouble. Доста просто са го направили хората. Прилагаме рационално число, 5,5 така. Да, рационално число. Супер. Аз не ползвам рационално число, защото мен по-ми харесва реално число. Така, и да речем, че това ще е грейд. Да кажеш на студента да си напише собствената оценка, нали? В смисъл, почти винаги ще напише шестица. И това ще е цяло число, няма да има проблем. Но да речем, че малко по-разумен човек. Сега тъпи са примерите, но нали, трябва да са смешни, за да се разбере по-лесно. Така. Ще напишем double.parseDouble и сега защо? Според вас ми изкарва тая
чертичка отдолу, червенката. Int age е равно на double, точка parse double. Трябва да е double age. Трябва да е double, да. Винаги стойността от дясно трябва да бъде равна на типа, който сме задали в ляво. Така че пишем double, ще го преименуваме на grade. И сега като пуснем програмата, отдолу ще кажа, напиши си оценката сега. Нека да напиша 4.50. Скара ми, оценката е 4.50. Сега, изхода от това нещо може да се форматира, но това ще го видим после. Имам слайдчета за това. Ако парсвате нещо като double, можете да сложите цяло число вътре и няма никакъв проблем. Типовете са съвместими. Така че ще го видите по-после. Тук има един пример, който превръща инчове в сантиметри, но него ще го решим на живо после. Само за да ви обясня и аритметичните операции. Другото нещо е, че в Java текста може да се печата малко по-лесно. В смисъл, вместо да пишете плюс променлива, плюс стринг, плюс променлива, плюс стринг, можете да ползвате ето тия неща, които се наричат шаблон, мисля, че се нарича. И тук отдолу съм ви оставил един ресурс, който е от официалната документация на Java. И първо ще ви демонстрирам, после ще ви го прочита, докато зарежда. Така, този скенер ще го махна за сега и ще кажем int age равно на 20, всъщност string name равно на Влади age, да сложим още нещо, сложим и оценка double grade е равно на 5.50 или 3.50, защото Влади е юнак. Така, ако искаме, това нещо се нарича форматиран стринг, понеже вътре има някакъв формат и след него сме му казали в този формат какво да се съдържа, като да, просто да замести тия шаблони с някакви променливи. Така че ще кажа system.out.printf. Вместо print или println пиша printf. Принтирай форматиран стринг. Ясна ли ви вече терминологията за какво е стринг, какво е int? Добре, значи няма нужда да казвам, че това е текст, като знаем, че е стринг. И така, ще напишем your name is, тук ще сложим s. По принцип аргументите започват с процент, не, шаблоните започват с процент и след това имаме типа на самия шаблон. И казваме your name is S, your age is за стрингове това нещо е S, за цели числа това нещо е D, мисля, че идва от decimal като цяло число. И your grade is за реални числа името на шаблона е F, понеже идва от floating point, самите числа с плаваща запетая. И след това, това нещо ще му кажем, че ако го направя по-малко, вижда ли са? Добре. След това ще му сложим запетайката. Ето тук. След кавичката. И ще му дадем самите аргументи. Искам първият аргумент да бъде името, понеже your name is това. Първият аргумент името. Вторият аргумент, който се намира тук, ще бъде цяло число your age is нещо D. И искам да заместиш това D с възрастта на човека. И последното нещо,
понеже е реално число, искам да му подам оценката. Как да го сложа това? Е така на нов ред. Така, вижда ли се по-добре? Така. И това нещо ще принтира your name is... Дай да видим всъщност какво ще принтира. Ctrl-Shift F10. Компилира програмата и я пуска. И отдолу казва your name is Vladi, your age is 20, your grade is 350. И някакви нулички отзад, които плюса на принтирането по този начин е, че чрез допълнителни опции можете да кажете точно този, можете да кажете точно този текст как да се принтира. Нещо, което не можете да направите, ако ги слагате с плюсчета в println. Да видим какъв ще бъде еквивалента на това нещо, ако го напишем като стандартна команда, която ще я сложа горе. sout, нов ред и пишем. Your name is, слагаме plus name, plus your age is plus age, plus your grade is plus grade. Усещате ли колко дълго и гадно записане е това нещо? Според вас, няма ли това нещо по-лесно да се поддържа после, ако го напишем така? Така че, ако пусна програмата, принтира реалните числа по различен начин, както виждате тук долу. Просто ако принтирате с println, отзад реже нуличките, а тук просто си добавя 6, колко са? 6 места след запетайката. Така. Както виждате, и двата начина за принтиране са валидни, обаче единият е малко по-готин и малко по-лесно се разписва. Така. Сега ще отворя документацията да ви покажа. Тук имаме същата работа, само че вместо плюсчета те са го написали принтирай това, принтирай и, принтирай из, принтирай R, принтирай точка. И вместо плюсчетата на един ред, те са го направили по този начин, което аз не съм съгласен, но няма значение. Ето, отдолу има същия формат. The square root of корен квадратен от I is R и точката на края. Та, отдолу имате тези, които ви ги показах. D форматира integer като decimal, в смисъл форматира цяло число като обикновено число. F, виждали са? F форматира число с плаваща запетая, например реално число, пак като decimal, в смисъл слага си му отзад точките. Процент N слага нов ред. Пропуснах да ви кажа, че ако принтирате с printf, накрая не ви се слага новия ред автоматично. Така че, ако искате да има нов ред след това, просто накрая слагате процент %n. И също така има hex, което форматира число, цяло число като 16-тична стойност, s форматира като string и tb го форматира като месец, в зависимост от това потребителя какви настройки, в смисъл регионални настройки има на компютъра. Аз ви показах тия трите главни, в смисъл DF и отдолу ви показах S. А другите не мисля, че ще ви бъдат полезни в момента. Тук имате една диаграмка или каквото е това, с елементите на форматирането. И тук виждаме, че почва с процент, може да има някакви индекси на аргументи, колко нулички да има отзад, колко нулички да има отпред, смисъл точност и като какво да го форматира. Тук в момента е направено F, така че форматирай това число като число с плаваща запетая. Така, аз се опитах това да ви го обясня по по-лесен начин. Слагате си процент отпред и
Ако е цяло число N, ако е цяло число D, извинявайте, N е нов ред. Ако е string S, ако е плаваща запетая, ако е реално число с F. Така. После ще ви покажа как да направите примерно това нещо да се принтира само с, е така, с две нолички и с колкото нолички си искате. С каква точност да се принтира. Но за сега продължаваме. Имаме съединяването на текста и числата, което ви го показах току-що. Сега ще копирам той... Всъщност не, няма да го копирам. Ще си го напиша на живо. По-готино е. Така... Като искаме да четем от потребителя и сме на компютър, винаги помните ли какво трябва да се дефинираме първо? За да можем да четем вход. Скенер. Пишем скенер и ако след като напишете скенер натиснете Enter, отгоре автоматично ще ви се импортне самата библиотека, така че така може. Ако не, като напишете скенер и си напишете console равно на scanner system.in, накрая можете просто да си натиснете Alt и Enter и да си го вкарате с IntelliJ. Така, да вече имаме начин да четем от конзолата. В примера, който ще го решим после. Така, в примера имаме... Какво имаме? Имаме име, фамилия, възраст и от кой град е човека в този случай. И отдолу го форматираме. Така че ще си направим string first name. Това ще бъде равно на следващия ред от конзолата. Console next line. След това ще си направим, сега, вместо да пишем, може Ctrl-C, Ctrl-V. И само да преименуваме last name. Иначе трябва да го пишете на ръка. Наново. След това имаме int age, който конзол връща string. В смисъл, конзол не, това връща string. Трябва да кажем, представи го това като integer. Представи го като цяло число. Integer, точка, parse int. Първата, надявам се, че и за вас ще бъде първата команда, която излиза в подсказките. Enter. И ще кажем, представи следващия ред от конзолата като цяло число. И след това ще вземем града. Откъде е човек? String town, защото така, името на променливата ще бъде town. Това ще бъде равно също на следващия ред от конзолата. И след като сме готови с взимането на входа, искаме отдолу да го принтираме по готиния начин. Така че sout. IntelliJ има няколко вида преки пътища, за да не пишете sout, нали, да триете ln-а после. Можете директно, ако напишете souf, да ви излезе printf. Просто по-лесно е. Или souv. Това принтира с някаква стойност, така че ако цъкнем, винаги излиза последното нещо, което сме вкарали в кода. И видите, че само се разписа town е равно на и града. За нашите цели ни трябва да принтираме нещо като форматиран string. souf. И излиза printf и ще му кажем как беше формата. You are еди кой си, еди кой си. Първо име и, на смисъл, име и фамилия. След това а някакво число years old person from от града, от процент S. Защото ще му кажем града след това. Запетайка след кавичката. И му казваме първият аргумент. Първият и вторият аргумент разделят се
с запетайки. First name, запетайка last name, запетайка, третия ще бъде възрастта, age, и накрая ще сложим града. И ако всичко е наред, това би трябвало да се изпише. Ctrl-Shift F10, компилираме си програмата и понеже не ми принтира какво да пише, но аз знам, поне съм го написал тук горе, ще си напиша първото име Владимир Даниловски на 20 от Мездра. И отдолу виждате Даниановски, Даниановкси, форматира ми стринга и ми замести всичките шаблончета тук, които съм ги сложил, с променливите, които съм му задал тук долу. Единствената причина, по която го сложих на нов ред, е защото шрифта е голям, за да го виждате. Не е задължително, но ако имате много аргументи, смисъл, ако ще принтирате много променливи, може да си го сложите на нов ред, няма проблем. Така че, ето, замести тук всичко с това, което аз исках. You are еди кой си 20 years old person from Мездра. След това мисля, че ще имаме сметките. Да. Аритметични операции. В Java можете да смятате по няколко начина, както и в истинската математика. Може да събирате и да изваждате, да умножавате и да делите, но естествено има някои особености, както във всички езици за програмиране. С плюса и минуса няма никакви особености. Плюса събира, минуса изважда. Обаче с умножението също няма, но с делението има някои особености. И сега разбирам, че това не трябваше да го слагам в червено, защото нищо се не вижда. Тук пише грешка, деление на 0. Но ще стигнем до там. Нека да си направим. Това нещо ще го затрием тук. И ще кажем int a е равно на 5, int b е равно на 10. И ще направим няколко операции с тях. Ще кажем int result. И тук ще си слагаме резултата от операцията. Така че искам да ги събера a плюс b. Това нещо се събира и се запазва в променливата с име result. Нека да го принтирам това. S out V ми е прекия път за изкарване на последния, за последното нещо, което е написано над този ред. Така че като написах S out V, натиснах Tab, си излезе тук result плюс result. И сега ако пусна тази програма, компилирам, отдолу излезе, че резултатът е 15, което е A плюс B. Ако искам да ги извадя, пак компилирам, пускам, резултата минус 5. Умножението е с звездичка. В смисъл, понеже в България някой път пишем точка в училище, ни учат, че точката е умножение. Тук умножението е звездичка. Ctrl-Shift F10. И това нещо се компилира и умножава A по B. 5 по 10. И делението. Сега, тук ще ви обясня особеностите при делението на числата в Java. Също така същите са и в C-Sharp, мисля. Понеже ги пробвах, вчера бяха същите. Имаме A и имаме някакъв резултат, който сме го кръстили I. Сега искаме да разделим 25 на 4. Резултата трябва, по принцип трябва да се получи 6,25, понеже не се дели точно на 4. Понеже ползваме int, ако ползваме int като типа данни, в който извършваме делението, дробната част се отрязва. Така че тук вместо да получим 6,25, ще получим само 6. Ако искате, ще ви го покажа. Примерно 5 върху 10 и
резултата би трябвало да е половинка, 0,5. Компилираме, пускаме и какво се случва? И резултата е 0, защото тук 0,5 е отрязано. Така. Това е едната особеност. Това нещо може да се оправи, ако ползваме, ако поне... Да, ако ползваме double. Понеже int и double може да се извършат операции с тях, в смисъл може да ги мешате. И ето примерно тук, ако дубле double и intът, ако имаме един double и един int и се опитаме да ги разделим или да ги умножим или да направим някаква операция с тях, това нещо не е проблем. Това ще се сметне и резултатът ще се изкара. Обаче, винаги променливата, която държи резултата, трябва да е от тип double, защото всъщност ако кажа int, то ще ми каже, че да, че типовете не са съвместими. Така че, резултатът, ако делите между две променливи, препоръчвам ви двете да са си double. Сега ако пуснем програмата и резултатът ни се изписва правилно като 0,5. Да. Особеността при integer е, че ако се опитваме да разделим нещо на 0, в математиката това е невъзможно за цели числа. И ако се опитаме да разделим 5 на 0, програмата ни трябва да е int обаче. Така. И int. Пускаме програмата и нашия integer счупи програмата. Грешката е arithmetic exception, казва Pitch, не дели на 0. И програмата гръмва. Щом видите това червено, не се паникьосвайте, но... Абе, паникьосвайте се са. Така че, ако делите int, в смисъл, ако делите нещо на 0 и го запишете после в integer, резултатът ще бъде пагубен. Просто програмата ви се счупва и спира изпълнението си. Така че, за double особеностите са, че ако разделим нещо на 0 и го запишем в double, резултатът ще бъде infinity, безкрайност. Нека да го пробваме. Double и тук ще бъде double. Резултатът ни ще бъде double. Опитваме се да разделим A на B. Като компилираме, излиза, че резултатът е безкрайност. Предполагам, че така го изписва, защото ако делиш някоя дроб на 0, просто се продължава да се приближава към 0-та, но не е 0. Така че това е безкрайност. Другата възможност е да разделите 0 на 0, когато е double. Ако разделите 0 на 0, резултатът ви не е безкрайност, а е нещо друго. Нещо, което може да сте виждали вече в някоя програма, която се е счупила някъде, ако сте ползвали нещо в интернет. Not a number. Not a number. Просто казва, че ако разделиш 0 на 0, ми това не е число, това не е цифра, това не е нищо. Това са нещата, които може да ви се случат, когато работите с дабло и с деление. Надявам се да съм ви ги обяснил добре. Показа ми преди малко, че ако имате няколко променливи, можете да ги съедините и да ги запишете някъде. Или директно ги принтирате. Тук сме ги записали в string. Имаме име и фамилия и възраст. Ако си направим string и вътре ги долепим с плюсчета, резултатът излиза
Ето, примерно, тук имаш Мария Иванова на 19, first name, тук долепяме един интервал, след това слагаме фамилията, долепяме интервал, кломба или пак интервал и слагаме възрастта на края. И резултатът от това е Мария Иванова at 19. Нека да ви го покажа. Имаме string name равна Гошо. Така. И int age равно на Гошко е на 5. И пишем sout. Не, ще го запишем в променлива, за да може да го ползваме после. Правим си string result е равно на IntelliJ ми заби. Така. String result е равно на какво ще напишем в този string? Гошо е на 5. Така, става ли? Казваме name плюс интервал is плюс age плюс years old. Точка. И като изпълним това нещо, виждаме отдолу, че не, няма да видим нищо, защото аз само съм го записал в променлива, а не съм го принтирал. Така че, ако искам, накрая мога да си принтирам резултат. Ето така викате променлива да се принтира на... Така викате променлива да се принтира на конзолата. По име. И като компилираме програмата и я пуснем, ще ни се покаже, че Гошо е на 5 годинки. Ами супер! Така... След това в Java, както видяхте преди малко, може да смятате някакви числени изрази и резултатът от тях да го записвате в променливи. Така че, например, ако искам да сметна double result е равно на, искам да напиша някаква математическа функция или някакъв математически израз. Примерно пиша 5 по 2, може да си го сложа в скобки и плюс 3 и това цялото искам да го разделя на 6 и принтирам резултата. Това нещо ще се сметне и отдолу излиза, че резултатът е 2. Примера тук е изчисляване на лице на трапец. Потребителя слага B1, B2 и H, двете страни на трапеца и височината му, и им смята лицето, което формулата за него е B1 плюс B2 по H върху 2. И накрая го принтира. Това ще го направим. Да. Нека да напишем някои от най-простите... задачите с най-простите изчисления, които се намират в вашия документ с упражненията. Така че тук аз съм ви сложил от началото как да си направите празно решение на IntelliJ или празен проект. Имате си снимки тук, имате си как да си направите празен проект. Как да направите... ето, втората задача е, която всъщност се пада първа. Пресметнете лице на квадрат и да се напише конзола на програма, която въвежда цяло число А и пресмята лицето на квадрат със страна А. Лицето на квадрат, знаете, че квадрата, всичките му страни са равни. Така че, ако това е 4, самото лице искаме да го намерим. Да, 4 по 4 SUV. Така. Така че това е нашата задача. Прочети от потребителя, просто вземи едното число от потребителя и му дай корен квадратен. В смисъл, да, не е корен квадратен, на втора степен го дигни.
Тук съм ви сложил инструкции как да си направите новия пакет и вътре как да си направите новия клас, така че ако забравите на занятието, може да си припомните от упражненията. И тук всъщност е цялото решение, но аз ще го запиша. Тук ще си направя един празен проект. Package 01 square area. И виждате, че IntelliJ ми се кара, защото това не е било валидно име на пакет. Това е защото име на папка, поне за Java, не може да започва с цифра. Така че ние ще го излъжем. И отпред аз обичам да слагам P. Това е едно програм. Така може да го запомните. Или може въобще да не слагате нищо отпред, но просто проектите отляво ще ви станат така. Така че слагайте си му числото, смисъл, поредния му номер, за да може да се ориентирате по-лесно. И така, от тук ще ви направя нов Java клас, ще го кръста Square Area. И ще изтрия този Creative Warehouse. Това между другото можеше да го изтриете някъде от настройките да се не показва винаги, но за момента това не е проблем. Влизаме в класа PSVM Public Static Void Main и в main метода ще прочетем едно число и ще го дигнем във втора степен и ще го принтираме на конзолата. Това са 3 реда заедно с 4 реда заедно с скенера. Правим си скенер. Console равно е new scanner system. Между другото, сигурно има някъде пряк път за правене на скенер, но аз не го знам. Така че го пиша всеки път. И ще запишем A в променлива от тип int и ще кажем, че това ще бъде integer.parse от console.nextline. И това нещо ще ми прочете следващия ред. Ще го представи като цяло число и отдолу ще си запиша area в променлива от тип int. Това ще бъде равно на как ще сметнем лицето. При положение, че имаме квадрат и едната му страна е зададена A по A. Пишем A по A. Точка запетайка. И накрая остава само да го принтираме. Така че S out area е равно на area плюс променливата. Пускаме го. Отдолу в конзолата пишем, например, страна. Колко да пише страната в конзолата? 4. Enter. И отдолу излиза, че лицето е 16. Както трябва. Отдолу пише, пробвайте го в джъджа. Трябва да получите 100 точки. Така че отиваме в хромът и отваряме джъджът. Така. След като се отвори джъджа, ще се отвори задачите от това занятие. Изглеждат много, но за половин един час ще ги ударите всичките в земята. Така. И взимаме си кода на нашата програма от IntelliJ, копи, отиваме, paste. Между другото, какво трябваше да ни излезе от тук? Square 25. Ами да е по-добре да го направим Square да излезе. Така. Отиваме в джъджа, пействаме този код, избираме, че е на Java, submit, изпратено успешно, успешно изпратено, и рефрешваме. И се показва, че имаме 100 точки. 4-те теста са минали без проблем. И така.
Всъщност това не е толкова важно да го правите сега в клас. По-добре гледайте какво ви показвам на дъската. И така. След това имаме следващата задача, която е конвертера от инчове към сантиметри. Се напише програма, която чете от конзолата число, което тук пише, че не е непременно цяло. Може да бъде и реално число. И преобразува числото от инчове в сантиметри. За да превърнем инчове в сантиметри, умножаваме инчовете по 2,54. Защото 1 инч е 2,54 сантиметра. Така че тук имате още инструкции как да си направите нов проект. Аз ще го направя сега. New Package. Пиша втора задача. Между другото, не може да има и тирета в името на папката. Долна черта. Inches to centimeters. И вътре си направя един... Това демо ще го изтрия. Вътре си правя един клас, който се казва Inches to centimeters. И в него пъсъвам tap. И вече имаме main метод. Програмата чете реално число, превръща ни го в сантиметри от инчове и го принтира. Така че пишем, правим си първо скенера, естествено, скенер console равно на new скенер от system.in и отдолу ще сложим double centimeters, понеже искаме да вземем сантиметрите от потребителя. Това е равно на как ще представим следващия ред от конзолата като реално число. Как ще вземем следващия... Double.parse. И взимаме следващия ред от конзолата. Между другото, това ясно ли ви е с parseInt, с parseDouble? Теб ясно ли ти е? Да. Супер. Взели сме вече сантиметрите, искаме да ги превърнем към инчове. Правим си една променлива, ние взехме сантиметри, inches. Съжалявам. Ние трябва да ги превърнем в сантиметри, а не обратното. Centimeters е равно на... как ще превърнем инчовете в сантиметри? Да, по 2,54. Пишем inches по 2,54. Обърнете внимание, че в повечето езици за програмиране знака за... В смисъл, десетичната запетайка всъщност е точка. Ако напишете запетайка... Просто направили се го така, защото запетайката служи за други работи. За други неща. Например, тук за... други аргументи, ако функцията има няколко неща, които трябва да се сложат вътре. Добре, имаме сантиметрите, направили сме 2/3 от задачата. Какво ще направим накрая? Ще го принтираме. Salt. Всъщност да, по-лесно би било да му кажем salt V, за да принтира стойността. Enter. И готово. Това е много мързелило с вето. Аз вчера го научих. Да, ето, принтира сантиметър с равно на сантиметри. Сега, нека да я тестваме. Тук, може би, имаме тестове. Нямаме. Имаме. Инчовете са 2,5. Трябва да излезе 6,35. Супер. Ами, да го пробваме в джъджа. Отиваме на... втората задача, inches to centimeters, копираме си кода вътре, Java код, submit, рефрешваме и изглежда задачата е вярна, 100 от 100. Дано така да е на изпита ви. Така, там имат повече тестове и има по-голям шанс нещо да се обърка. Имаме ли после нещо друго всъщност? Не. Ами, дай да направим поздрава по име, който сега ще си направя нов проект.
смисъл, нов пакет, извинете. Три greeting ще го кръстя. Вътре си правя нов клас greeting и пасвам в main метода. Пишем. Трябва да вземем всъщност условието на задачата е. Напишете програма, която чете от конзолата име на човек и отпечата hello name, зависимост от каквото е името на човека. Да, по въведеното име. Така че, като ще четем данни от потребителя, какво ни трябва? Последно ще ви питам, защото става досадно. За да четем данни от потребителя и сме на компютър, трябва да ползваме един четец, как се казва? Интеджер. Не, не, не. Скенерче. Не бе нищо. Вие след това го научавате за пръв път. Не, няма проблем. Скенер. Консол равно на... Скенер. Просто във всички задачи, в които ще трябва да четете вход от потребителя, които това ще го има във всичките задачи на изпита. За ваша радост. Така. И system.in. След което какво трябва да направим? Чете от конзолата име на човек и отпечатва. Сега, като имате някаква задача по програмиране, е хубаво да си я разделите на части. Първо ще направя това, после това и накрая това. Защото ако трябва да мислите за цялата работа едновременно, сега, ние сме хора, не можем да мислим толкова много работи наведнъж. Така че аз тая задача в главата си я разделих на три части. Всъщност на две части. Първата част чете името, втората част отпечатва hello name. Така, сега за първата част. В какво ще сложим името? String. Супер. String name е равно на... Как ще вземем името? В смисъл, следващия ред от конзолата. Това е текст. Трябва да вземем текст, простата команда. Конзол точка, нещо трябва да прочетем вътре. Значи това ще трябва пак да ви го обясна после. Следващия ред на конзолата се взима, като напишем конзол точка next line. Да. А вече за числата са тия работи с парсването, които ги има в презентацията. Така, втората част е да принтираме hello name. Като имате някакви точни формати такива, които са ви зададени по някаква задача, силно ви препоръчвам просто да си копирате това нещо и като дойде време за принтиране, so F, print F ще го направим, просто си го пейснете, за да сте сигурни. На изпита ще трябва да правите такива работи. И ако тръгнете да ги пишете на ръка, има възможност да сбъркате нещо. Така че, сега хора сме, винаги си ги копирайте. И пишем, тук ще напишем hello%s, защото на неговото место ще сложим string. Така, слагаме запетайчицата и пишем name. Браво. Дай си бележника. Така. И мисля, че това трябва да е нашата задачка. Дай да я пуснем. Така. Като име ще напишем Гошо. Hello, Гошо. Супер. Тук в самото упражнение съм ви казал да сложите и Enter your name, за да знае потребителя какво трябва да сложи. Но отдолу пише преди да пратите решението, сложете коментар на втория ред, който печата Enter your name. Сега ще ви покажа защо. Тук ще сложа принтирай и Enter your name. Така. И програмата пак си работи, няма проблем, Enter your name, Пешо и hello Пешо, няма проблеми. Обаче, ако сложа това нещо в judge-а за следващата задача, greeting by name,
Тук ще избера Java и ще го пусна. Submit. Чакаме. И получихме 0 точки. И, що така? Дай да видим. Натискаме детайли и в нов подпрозорец се отваря нулевия тест. Самият джъдж е написал Наков като име и очаква Hello Наков. Ние какво сме му дали? Ние сме му дали Enter your name Hello Наков. Така че на другите тестове, ето Hello Beer, само че ние сме написали Enter your name Hello Beer. Така че ще се поправим. Коментираме този ред или направо може да го изтрием. И отиваме пак тук. Submit. Вече редактираното решение. Представете си колко пъти съм го качвал това. И вече имаме 100 от 100. Така, след това имаме последната задача. Да, която ще направя от просто принтиране и от изразите. След това ще направим малко по-сложни работи и ще си ходим. Така, напишете Java програма, която прочита от конзолата. Сега, при предишните задачи четохме само няколко работи. Сега ще четем име, фамилия, възраст и град. И отдолу ще ги отпечатаме в този формат. Your first name, last name. От еди кой си град. Да, аз ви го показах, но сега ще го разпиша пак, за по-сигурно. Защото трябва да го качим и в джъджа. Забравих да ви кажа, че долепянето на стринг, един, в смисъл един до друг, долепянето на два стринга, се нарича конкатенация. Ние може да си го наричаме долепяне, но официалното име, което програмистите ползват, е конкатенация, когато искат да звучат много умни. Обаче, просто така. Ето, примерно имаме един стринг Гошо, страхотни стрингове, и един Пешо. Това са два различни стринга. И, да им сложа малко место, и искам да ги съединя в един. Като ги конкатенирам, резултата вече ще бъде Гошо Пешо. Ако им сложим плюсчето. Гошо плюс Пешо. Разбрахте ли какво е конкатенация? Долепяме стрингове. И други, примерно числа и реални числа. Както и да е. Тая задача е малко по-сложна от другите. Защото просто се увеличават по сложност. Така сме го направили. Правим си нов пакет. Чети concatenate data. Нов клас concatenate data. Правим си PSVM и вече имаме готов нов проект. Сега, понеже трябва да четем за последен път. Какво слагаме, когато трябва да четем нещо от потребителя? Кога е скенер? Така, скенер. Console равно на скенер систем. Това между другото, ако искате, можете да си го копирате в един текстов документ и ако ви мързи само да си го пействате. От програмата се изисква да прочетем име, фамилия, възраст и град. Почваме ги. String first name равно на console.nextline. Така се чете string. Нали? Това ще го копирам за last name. Отдолу ще сложа int age, което... Някой сеща ли се как ще прочета следващия ред от конзолата, само че като... Да, int. Точка парс int. Той между другото не трябва да ги помните тия работи на изус, защото IntelliJ се досеща да ви подсказва. Ето като напиша int и напиша точка и пар, нали аз съм написал int точка пар, само че като цъкна enter и то се сеща какво съм имал преди. Следващия ред.
Така. Внимавайте с скобите. Защото ако опуснете тук една, програмата ви няма да се компилира, но за щастие IntelliJ е умно и казва, е, пропусна тук една скоба. Така че, последното нещо, си го копирам от тук, това ще бъде града. И ще го кръстя Town. И вече сме готови с входа. Сега ще си взема от тук формата UR някой, някой, така. Просто си го копирам. Self. За да принтирам форматиран стринг, копирам си това нещо и тук ще заместя тия first name. Това какъв тип ще бъде, като е S. Last name. Пак S. H. Decimal. D. Гадно е, да, гадно е се научат, но ще ги научите. Years old person from и града на последно място си е S. Нещо пропускам ли от тук? Пропускам да си сложа, даже IntelliJ ми казва, сложил си много малко аргументи. Аз видях 0, а очаквах 4, защото тук аргументите са 1, 2, 3, 4. Така че, по принцип, ще стане жълто, ако има някакъв проблем. Така че тук слагаме запетайка, first name, last name, age и там. Сега, като пусна програмата, тя се компилира и отдолу ще напишем Влади Петров на 20 от Дупница. И отдолу всичко изглежда правилно, нали? Сега това ще го вземем и ще го сложим в джаджа. Джаджа ще отсъди колко е правилно. Така, Java. Submit. И отдолу 100. 100 от 100. Идеално. Така, аз мисля, че сме готови с простите задачки. Сега ще смятаме. Така, в Java и в други, например, мисля, че в C-Sharp също, не съм сигурен за C++, има математически, няколко математически константа ги има в един клас, за да не пишете всеки път. Примерно, ако искате пи да пишете 3,1, 4, 1, 5, 90, 2, 6, 5, няма значение. Това нещо се набира в класа MAT, математика. Мисля, че в MAT има само два константа. Единия е P, другия е E. Така че, ако искате P, можете да си го вземете директно. От тук си направя MAT Demos. Така, MAT Demos. Класа MAT. Да, искаме да запишем P. Равно на, и тук има mat. Тук може да видите, има всякакви функции и константи. Можете да сметате логаритми, можете да намерите. Сега, от mat има две много интересни функции, които след малко ще ви ги покажа. Едната е, в смисъл, константите са p и до e. Така че искаме да си взема p, mat.p. Ето ви примерно периметъра. От тук се взима периметъра, лицето, извинявайте. Лицето е пи по r на втора, на кръг. Лицето на кръг е пи по r на втора. Ето, тук го има, пи по r по r. А периметъра е 2 по пи по r. Това не е задължително да го знаете, защото го има в слайда. Отиваме отдолу и искаме да си принтираме на някакъв кръг лицето. Пишем mat.p по r по r. За периметъра
Две пупи по R. Така. След малко ще ги решим тези задачи, но понеже времето леко напредва, да продължим. След това имаме другите две функции, които са малко по-интересни, ви казах преди малко. Тези функции са mat.max и mat.min. Това нещо, като правят тези функции е подаваш им две числа, подаваме им две числа и функцията връща по-голямото от тези числа. mat.min прави обратното. Даваш две числа и то връща най-малката. Така че сега ще ви покажа. Да речем, имаме A, което е равно на 5 и B, което е равно на 15. Искам да принтне. Искам да взема по-голямото. Double bigger е равно на mat.max. Тук трябва да оправя слайда, защото с главни букви. mat.max и като параметри му подавам A и B. И сега ще го принтирам. S out V. Bigger е едно от двете. Пускам го. Ctrl-Shift F10. И накрая излиза, че по-голямото от 5 и 15 е очевидно 15. Ако кажа mat.min, пусна същото програмата, какво според вас ще излезе? 5. Супер. Ами, това е слайда за тези функции. Max и min. И отдолу също така в примера съм го сложил като F. В смисъл, ширина. В смисъл, тук принтирам лицето. И лицето го смятам като умножа ширината по височината. И понеже това е double, ще го израза с процент F. И накрая само съм удолепил един нов ред, защото printf не слага нов ред. Така, тук също по този начин, само че вместо ширина по височина съм сметнал 2 по ширината по височината, за да намеря обиколката. След това имаме, да, имаме работа в клас. Само че с другите задачки. Нека отидем по-нататък. Лице на трапец. Не се страхувайте, отдолу са ви дадени всичките формули, за да не ги тъсите. Напишете програма, която чете от конзолата три числа. B1, B2 и H. Тия числа не е задължително са цели числа, така че ще ползваме дабъл за тях. И пресмята лицето на трапец с основи B1, B2 и височина H. И отдолу пише формулата е B1 плюс 2B2 по H върху 2. Нека да я направим. Тук ви е показан един трапец. Така. Правим си в пакет trapezoid area. И вътре правим нов клас trapezoid area. Така, правим си главния метод PSVM и вече може да пишем. Четем числа скенер. Това го разбрахме вече. Няма нужда да го повтарям повече. Console е равно на new scanner. Много мраз да го пише това. Предполагам, че и на вас ще ви омръзне. Така. След това ще прочетем трите числа и ще ги запишем в променливи от тип double. Така че трябва ни B1, което ще бъде равно на double, точка parse double от реда на конзолата. Next line. Така. Ясно ли ви стана това с парсването? Добре. Ще направим, ще го копираме това. B2 и H. Също така. Ето ни ги трите числа. Четем три реда и ги записваме в тези три променливи. След това ще сметнем
double area ще бъде равно на формулата за лице е B1 плюс B2 похаж върху 2. Просто си го пейста на това тук и понеже променливите са ми със същото име, то си работи. Последното нещо, което трябва да направя е... Някой досеща ли са? Намерил съм лицето. Да. И сега ще го принтираме. Имаме ли нещо друго тук? И не. Даже тук имате... да си направите... Да измислите сами как ще ги вземете тия другите. S out V area е area. И сега пробваме, естествено. Така, тук. Добре, другата задача. Да речем, че имаме 5. Като B2 имаме 6, хашния е 15 и резултатът е 82,5. Това за вас не, за нас не е важно, но за джаджа е важно, защото трябва да се вземат точни резултати. Та, trapezoid area. Пействаме тук кода, слагаме го. Избираме си Java код, submit. Refresh, refresh, refresh. И получихме 100 точки. Тук, между другото, е интересно да видим тези три решения, защо не са получили никакви точки. Натискаме детайли и тук ще погледнем. Защото мисля, че тук бях сложил грешната формула и числата, които излизаха накрая, бяха неправилни. И ясно. Така. Следващата задача, тук вече няма да четем толкова много неща. Лице и периметър на кръг. Напишете програма, която чете число R от конзолата и пресмята и отпечатва лицето и периметъра на кръг или окръжност с радиус R. Входа ни е само едно реално число и тук имаме как трябва да изглежда изхода. На изпита ще имате такива таблички, където може да си гледате какъв вход се подава и какъв изход трябва да бъде. Така, както винаги, правим нова задача. 506 Circle Area and Perimeter. Така, вътре, нов клас Circle Area and Perimeter. Изключително интересно е да гледаш някой как пише нещо за 8-ми път днес. Съжалявам за което, но просто така се създава нов проект. Ако има по-лесен начин, надявам се да има. Така, четем радиуса. Правим си скенер. Console е равно на new scanner system.in. Така. И четем радиуса. Понеже е реално число, ще ползваме double. И ще го кръстим R. Това е равно на double.parseDouble.console.nextLine. За последен път, следващия ред от конзолата, представи си го като double. Просто задачките са много днес. Понеже правим прости пресмятания. И... да, тук отдолу са ни написани как да намерим лицето и периметъра, така че аз просто си ги копирам и ще ми сложи булетите отдолу. Нищо. Double area и double периметър. И тук точка и запетайка, естествено. Така, намерили сме ги, ще ги принтираме. S out area е равно на area и отдолу. Внимавайте като копирате и пействате да не опуснете нещо. И периметър, който ще бъде равен на, да, периметър. Пробваме. Имаме вход 3 и трябва да излезе. Няма да ги броя ръчно дали са същите, но
получаваме лице и обиколка. Нека да го пробваме. Така. Слагаме кода Java. Тук всъщност най-интересната част е самото писане на кода, иначе да правиш проекти и да ги качваш в Judge 8 пъти днес, иначе ти умръзне. Но виждаме, че изкарахме, тук има 5 теста и изкарахме 100 от 100. Супер. Има ли още нещо? Ми, не. Това мисля, че си е за вас нататък задачите. От 8 на нататък. Те всъщност не са толкова много. Така. Даже тук имате задача с две звездички, която е за шампиони. Как се смята с дати и да сметнете. Абе, давате някаква дата и смята датата, на която се навършват 1000 дни от тая дата и я отпечатва в същия формат. Ето. Подаваме някакъв февруари 95-та и след 1000 дни е ноември 97-та. Това бяха задачите, които аз ще ви покажа. На последно. Какво научихме днес? Какво научихте днес? Доста работи. Надявам се вкъщи да си прегледате лекцията. Ако нещо ви не е ясно, може да ми пишете в Facebook групата или във форума. Научихме как се въвежда текст и се чете от конзолата. Научихме какво е променлива, как се записват данни в променливата. Научихме как също се чете и число от конзолата. Научихме как се смята с умножение, с деление. Също така, не знам дали сте го научили още, аз на мен ми трябваха няколко пъти да го пробвам, когато учех Java, за да разбера как точно става. И още какво решавах? Порешавахме задачки. Та. Имате ли някакви въпроси? Добре, въпроси няма. Благодаря ви за вниманието и ще се видим следващия път.